Минути след 8 сутрешния блок на BTV продължава. Как ще разпределят постовете по втория ешелон участниците в управляващата коалиция и още как ще се разберат за бюджета и какъв точно е разказа за състоянието на държавните финанси. Наш гост е Валентин Тончев, член на съвета за съвместно управление, заместник-председател на ДПС. Здравейте. Здравейте, благодаря за поканата. Благодарим ви, че в ключов момент сте тук, защото вече изглежда много объркан разказа за това какво е състоянието на финансите на държавата. Ще поискате ли оставката на финансовия министър Теменужка Петкова? Не, на този етап няма такава причина. В интерес на истината това, което ще кажа, че ДПС, Движение за права и свободи, парламентарната група ДПС, смята, че членството в еврозоната е кулминационната точка, върховата точка на евроинтеграцията. Тази година честваме 20 години от подписването на договорите за Европейския съюз и по какъв по-добър повод да отбележим тази годишнина с членство в Европейския съюз. И трябва да кажа, че сред всички партии, които формират управленското мнозинство, има разбиране, че пътя на България в еврозоната. Нещо повече, министър Петкова прави усилия наистина да предложи една бюджетна рамка, която да се впише в рамките на 3% дефицит, за да отворим вратата за еврозоната от 1 януари 2026 година. Само, че лидерът на нейната партия, на най-голямата партия в парламента, казва, че европейските ни партньори им се докладват неверни данни за финансовото състояние на страната. Кой ги докладва, ако не финансовото министерство под нейно ръководство? Затова ви питах и за оставката. Това ще го разберем много скоро. Министър Петкова ще ни запознае в съвета за съвместно управление с истинските данни. Аз не бих замервал публичното пространство с различни цифри и числа, които да показват има ли бюджетна дупка от 18 милиарда, по-малко ли е тази дупка, по-голяма ли е. Това, което ще кажа, че трябва да се гледа голямата макрорамка и наистина, да, през последните години ние проектирахме едни бюджети с смисъл за предстоящи предсрочени избори или, в други думи, през бюджета вкарахме доста популизъм, за да печелим нагласи за предстоящи предсрочни избори. Хубаво, че казвате вкарахме като участници в тези процеси, като хора, които са го подкрепили. Но ако мандатоносителя в момента твърди, че истината за финансите на страната е написана с дребен шрифт, като договорите, които подписваме всички ние, и финансовата министърка тръгва след него изявление да проверява данните, кой трябва да понесе отговорност за това нещо? Преди всичко служебния кабинет Пеевски, който трябва да кажем, че предложи един бюджет, който беше саботаж срещу членството на България в еврозоната. Когато, кажете каква е оценката и кой е заместник министър тогава, ако тя взима за свой заместник финансовия министър от кабинета Пеевски, както вие го наричате? Аз в никакъв случай няма да спекулирам с финансовите качества и познания на Теменужка Петкова. Тя е доказан експерт и финансист, но това, което ние мислим е, че тя не е била достатъчно независима в проектирането на бюджета на служебния кабинет, защото там имаше заложени много бомби. Людмила Петкова имате предвид. Людмила Петкова, да, прощавайте. Там имаше заложени много бомби, които наистина изглеждаха като саботаж на България в еврозоната. Неизпълними цели, като например 46% разходи за заплати, публични разходи от брутния вътрешен продукт, при положение, че вие знаете, че не можем да надвишаваме 40%, 2 милиарда за ББР. В момент, когато цяла Европа, приоритет на новата Европейска комисия е реиндустриализация на европейската икономика, създаване на икономика с висока добавена стойност, може би с тези 2 милиарда ще правим разширение на хотелите в съседни на нас държави, които ще генерират 0 работни места и 0 добавена стойност за българската икономика. От кого е била притисната да направи подобен бюджет, след като казвате, че не е била независима в действията си? Служебният кабинет беше на Пеевски. Той е поръчителя, изпълнителите са Главчев и надолу министрите, които вземаха съответните позиции. Когато Теменужка Петкова взима за свой заместник изпълнителя Людмила Петкова, чий е този кабинет? Новия ви, вашия? Ние още от самото създаване на този кабинет заявихме, че имаме големи съмнения в някои от назначенията, но трябва да признаем, че все още не сме седнали да говорим структурно за втория, третия ешелон, назначаване на областни управители, заместник областни управители. Този разговор предстои да се случи. ДПС няма да бъде мълчалив наблюдател на процесите. Напротив, ние ще изразяваме нашата градивна критика там, където не сме съгласни, но пак ще кажа, Людмила Петкова има своите качества на добър финансист. Тя е призната в системата на
на Министерството на финансите. Друг е въпросът доколко тя е била независима и доколко нейният глас се е чувал. Във втория ешелон те първо ще ги обсъждате. В първия имате ли съмнение, че има други хора, които са зависими под някаква степен от господин Пеевски? Разбира се, ние ги изявихме още в самото създаване. Нашето желание беше да няма министри от служебния кабинет, но както знаете, ние се включихме по-късно в тези преговори и за това ще настояваме. Пак ще повторя, много внимателно ще наблюдаваме работата на тези министри, които останаха от служебния кабинет. Но никой да не се залъгва. Пеевски все още има своите капии по министерства. На нива заместник министри, парламентарни секретари, секретари на министерства, съветници. А вие какво ще направите, за да противодействате на това влияние? Областни управители. Поставихме въпроса на какво ще направите, за да противодействате на това влияние? Премиера Желязков. Както ви казах, ние тепърва ще водим този разговор в съвета за съвместно управление и тук не бих си позволил да обвързваме бюджета с точно тези назначения. Мисля, че тези два процеса трябва да вървят паралелно, защото и министрите в настоящата ситуация не могат да работят ефективно, нека си го кажем, без да знаят с какви екипи ще разполагат, без да си познават заместник-министрите, съветниците, парламентарните секретари и така нататък. Може ли две неща да уточним? Казвате ли, че Пеевски продължава да управлява през така наречения втория ешелон на властта, който в момента са хората, които... Не казвам такова нещо. Казвам, че все още има негови хора, и ние ще настояваме през тези назначения, които реално са властовите ресурси, да ограничим и да елиминираме неговото влияние. Такава беше нашата заявка да влезем в това управленско мнозинство. Такова е и разбирането на другите политически субекти, които го съставят. А защо Борисов тогава настоява тези хора, които са назначени по времето на Главчев предимно, да останат на позициите си до приемане на бюджета? Този въпрос трябва да зададете на господин Борисов. Ние на господин Борисов няколко месеца, включително и във вашето студио, аз съм казвал, че той трябва да покаже, че може да се дистанцира от Пеевски и той го демонстрира, като седна да разговаря с нас и реално ни поканиха да станем част от това управленско мнозинство и заедно да работим за лишаването на зависимостите в изпълнителната и законодателната власт. А вие имате съмнение, че служебните министри, които станаха редовни с под влиянието на Пеевски, просто защото са били в служебния кабинет или нещо в техните действия ви навява на това? Защото няколко са министрите, мисля, че 3 останаха от служебния. 3 останаха, но има и още заместник министри. Ние сме в това управленско мнозинство, за да следим внимателно точно за тези зависимости. Към момента няма такава индикация, трябва да го призная и отговорно да кажем, защото всички усилия на държавата са фокусирани върху бюджетната рамка. Само, че вие казвате, трябва двата процеса да вървят паралелно, но Борисов казва първо да приемем бюджета, очевидно с тези хора в състава на министерства и в областната управа и след това да говорим за назначения. Казвате, въпросът е към него, но отговора засяга вас. Какъв отговор получавате вие? Ние утре ще го поставим този въпрос. Мисля, че и другите партии, участващи в съвета за съвместно управление, вече изразиха позиция, че двата процеса трябва да вървят паралелно. И тъй като споменаваме бюджета на няколко пъти, очевидно то в момента е основната тема, от която ще зависи и посоката на България, ще се иска ли конвергентен доклад, и някои от политическите решения. Припомнете ни, вие бяхте депутат в предходния парламент, когато се гласуваше и бюджета. Как гласувахте всъщност за бюджета за 2024 година? Бюджета за 2024 година го подкрепихме. И аз за това казвам, че ние всички трябва да изпием горчивата чаша. В момента пред държавата е изправена следната дилема. Продължаваме ли по този начин? Правим ли структурни реформи? Създаваме ли бюджет с 3% дефицит, който ще ни отправи в еврозоната? Или продължаваме да действаме по същия начин? До година по това време Европейската комисия ще ни наложи санкции, включително и чрез ограничаване на европейските фондове. Ще влезем в процедура по свръхдефицит. Ще падне кредитния рейтинг на България от международните агенции, ще се вдигнат лихвените проценти по дълговите и така да не изборяваме абсолютно всички хипотези, в които ще влезем. И тук не е въпросът, трябват ли да бъдат увеличени заплати на един друг сектор. Въпросът е за структурни реформи. Какво правим? Нека да взимат по 5, по 10, по 15 хиляди лева заплата. Но работеше ли МВР на предходните избори? Къде беше? Когато се купуваха масово гласове, когато всички гледахме, включително и вашата телевизия, изборните нарушения. Трябва ли ДАНС да бъде управлявана и командвана от един човек,
на Пеевски, който по най-просташкия начин обижда журналисти в Народното събрание, на буклук, изрод. Говорите за Хамид Хамид, който в словесен сблъсък с Боби Ваклинов се отнася изключително невъзпитано към него. А какъв беше въпросът? Влияе ли на решенията на ДАНС, за да се спре стратегическа инвестиция за България? Влияе ли е? Не мога да кажа. Не мога да кажа. Но завода за барут беше спрян. Сега, вие очертавате проблемите, обаче насреща стои настояването, че увеличенията остават в сила. Така ли ще бъде? Не бих поставил по този начин въпроса, защото ние трябва да гледаме макрорамката. Мога да ви дам пример. Ако от едната страна имаме да ограничим по швейцарското правило за една година пенсиите на най-уязвимите хора от българското общество, за сметка на това да запазим 9% за ресторантьорите, кое ще е правилното решение? Само да кажем, че швейцарското право си го има от много години назад, да. А мярката с 9% ДДС за ресторантьорите беше COVID мярка, изцяло за периода на висока инфлация. И аз лично не бих направил нищо, което ще уязви тази най-сензитивна част от българското общество. Ама Борисов излиза и казва, аз съм обещал, ще си получат. Знаете, програмата Грижа за дома свърши. Тя е жизнено важна за хората по малките общини. Ако можем да я подпомогнем чрез държавния бюджет, когато възстановим нормалните данъчни ставки на ресторантьорите, тогава кое е правилното решение, което трябва да вземе правителство? Аз мисля, че отново трябва да се обърнем към тези уязвими хора в България. Не разпознавате ресторантьорите като уязвима група? Ще ги подкрепите ли въобще? Не, казвам, че трябва да гледаме макрорамката. Трябва да видим кое е полезно за българското общество, през призмата на това да постигнем 3% дефицит. Господин Тончев, може малко по-конкретен да бъдете в този разговор, защото вие в този съвет за съвместно управление, нали все бюджета обсъждате? Борисов, когато излезе и каза, те ще си получат преференциалната ставка, вие бяхте ли казали да в този съвет? Ние това нещо напротив, не сме го обсъждали. Чакаме предложение от Теменушка Петкова да видим каква е нейната финансова рамка за постигане на този 3%. Какво казвате, Борисов? Защо го твърди тогава публично, че този ангажимент ще бъде изпълнен? Ако Борисов е поел някакъв ангажимент, трябва на него да му зададете този въпрос. Това, което аз ви казвам е, че... собствено име. Той говори от името на тези, които в момента управлявате. Не е така. Не, моля ви се, не е така. Това, което аз казвам е, че в съвета за съвместно управление ние тепърва ще видим какво е състоянието на финансите и очакваме министър Петкова да ни предложи бюджет за тази година. А ако не ви убеди, имате ли свободата да гласувате по различен начин? Или ще гласувате в крайна сметка? Разбира се, не. За момента всички са много диалогични, всеки търси решение. Най-важното нещо, което трябва да кажа е, че няма противопоставяне по темата трябва ли да бъдем в еврозоната. Напротив, има различни мнения. Ако не сме готови, как ще излезем от тази ситуация? Ако не можем да постигнем 3% дефицит? Ако инфлацията е над допустимите норми, какви мерки трябва да вземем? Но общото разбиране е, че България трябва да влезе в еврозоната. Тоест, вие обсъждате сценарий, в който да обясните защо няма да влезем в еврозоната? Не обсъждаме такъв сценарий. Напротив. Защото преди малко казахте как да обясним, какво да направим, напротив, търсят се решения. И стигнахме до заключението, че министър Петкова трябва наистина да направи много добър анализ на финансовото състояние на държавата и на база на него да предложи бюджетна рамка за тази година. Изразихте много сериозно съмнение относно работата на полицията, основно по време на изборния процес. Ще подкрепите ли това увеличение, което е заложено и гласувано вече? Нека да видим каква е бюджетната рамка. Ако може да се впише в бюджета, нека всички взимат подобаващи заплати. Нима имаме съмнение, че тези, които са на първа линия и гарантират нашата сигурност всеки ден, не трябва да бъдат достойно възнаградени. Но трябва да признаем и нещо друго. Пропорционално растежа на заплатите в публичния сектор през последните години беше 2-3 пъти по-висок спрямо ръста на икономиката на държавата. Но има други мерки. Последни сме с най-високи нива, 33% на сива икономика в Европейския съюз. Водещо място. На първо място в Европа. Също така, на последно място по преки чуждестранни инвестиции. Тук говорим за системен проблем. Тук не говорим за проектиране на бюджет за тази година, а трябва да проектираме бюджет, който да
да дава някаква и предсказуемост на Европейската комисия за следващите 3-4 години. Сега, на фона на това говорене, че имате всички волята и желанието, видяхме как не приехте промени в закона за БНБ, които са важна част от пътя ни към еврото. Защо? Може ли да ни обясните? Темата наистина се постави от другите партньори, защото идеята на цялото това нещо беше да се приеме първо държавния бюджет и след това да се приемат необходимите закони. Но те друго обясниха, че чакат Конституционния съд да се произнесе дали няма да отпадне новите регулация на служебните правителства. Да не са го направили за вас и вие да пазите възможността Петър Чобанов да стане служебен премиер? Не. Моля ви се, изобщо не сме изхождали от това нещо. Има ли някакво логично обяснение? Защо законодателство не се приема, когато твърдите, че искаме да ходим в еврозоната? То законодателството може да се приеме. Нека първо да приемем бюджета на държавата, да видим изобщо ще успеем ли да се справим и след това, разбира се, че ще поискаме и конвергентен доклад. На 24 февруари Евростат ще излезе с данните за инфлацията за България. Ако покриваме и този критерий, предложим бюджет, ще поискаме и конвергентен доклад и всичките тези закони ще бъдат прекарани. Няма да губите време? Няма да губим време. Кога ще стане ясно България дали ще иска в възможно най-кратки срокове конвергентен доклад? Казахте на 24-ти. На 24 февруари Евростат ще излезе с данни за нивата на инфлация. Тя се изчислява по един индекс, трите държави с най-ниска инфлация, плюс 1,5%. И по този начин ще видим дали България изпълнява и този. Възможно ли още преди това? Теменужка Петкова сега прави проверка, поиска проверка на парите и това, което за миналата година е представено на касова или по-скоро на начислена? Или иначе до 14 февруари няма ще предложим бюджет на държавата, така че горе-долу вървим в тази времева рамка. След това трябва да мине и този бюджет през парламента, през бюджетни комисии, през пленарна зала, първо, второ четене, така че горе-долу се движим в тази времева рамка. Предполагам, че към края на февруари месец ще е ясно имаме ли възможността да влезем в еврозоната. Вие съгласни ли сте до този момент да останат в сила тези заместник министри и областни управители, които и в момента, както иска Борисов, първо бюджет, след това назначение? Казахте, че трябва паралелно да вървят. Двата процеса трябва да вървят паралелно, специално за областните управители. Той излезна и списък. Пеевски има около 16-17 човека. Те само 3 подадаха оставка, но не са си тръгнали. Продължават да изпълняват дейностите си. А защо Борисов настоявате да стоят на постовете си? Не мога да разбера. Трябва да го попитате, но ние утре този въпрос ще го зададем. Има много заместник областни управители, които също са част от ръководните органи на новото начало, така че ние този процес трябва да го вървим и аз лично не разбирам защо трябва да го обвързваме с държавния бюджет. И ще поставите този въпрос на коалиционния съвет утре? Ще поставим този въпрос на коалиционния съвет утре, да. А потвърждавате ли данни, колеги от Медиапол мисля, че бяха изкарали за това, как назначенията в горските стопанства са също на хора, свързани с ново начало от актуалния земеделски министър Георги Тахов? Последните назначения не знам, но служебния кабинет имаше много назначения в горските стопанства. Предимно на хора на новото начало. Те остават ли на постовете си тези хора? Това е последващ разговор. Разбира се, че всички тези зависими хора от Пеевски нямат място в държавната администрация. Ама ако министъра изпълнява до този момент подобни желания? Те са олицетворение на този модел, с който ние се борим. Ама вие освен да питате в този съвет за съвместно управление, нещо друго ще правите ли, за да ограничавате това влияние? Тоест, констатирате, че го има, констатирате хора, които според вас са свързани. Разбира се, но все пак трябва да имаме и някаква хронограма на действия. Не можем да започнем от горските стопанства, да оставим областните, да ни водим разговора за заместник министри. Нали? Всяко нещо трябва да стане с времето си. Още един министър, понеже това са данни на колеги журналисти, които отсветяват връзки, които изглеждат така тревожни на фона на амбицията, кордони и всичко, което твърдяхте за министър на младежта и спорта Иван Пешев. Проверили сте данните на Бърт, които докъде води заема, който фирма, която управлява брат му, е получила от Българската банка за развитие за хотел в Гърция? И с кого е свързан този заем? Точно така.
Ние това нещо също го знаем, но, както ви казах, ние когато влезнахме в тези разговори, кабинетът беше готов. Така че ние нямахме на практика реално възможност да се противопоставим на един или друг министър. Когато ние подписахме приложение към споразумението за съвместно управление, те министрите бяха определени. Тогава що казвате, че не сте смокинов лист? Затова казвам, че имаме своите съмнения от самото начало и ще следим много внимателно какво се случва. На къде водят тези пари и този хотел в Гърция? Бихте ли ни казали? Господин Пешев е номинация на БСП. Трябва да попитате БСП, има ли там такава зависимост. А вие ще си ги питате ли? Защото казахте, Борисов, ще питам за това. Ще питате ли ние всички тези въпроси ги поставяме. Не мислете, че седим и нищо не правим по темата, но все пак не можем от втория ден на един кабинет, на който трябва да се даде поне някакъв кредит на доверие, при положение, че такива са обществените очаквания, да тръгнем да атакуваме всеки един министър безпринципно. Имате ли основания да се съмнявате в връзките в случая? Имаме основания. На къде водят тази инвестиция в хотел в Гърция? При вас беше министър Карадимов, който се връща в ББР. Попитахте Надзора. Той каза, че много хубав кредит и се изплаща навременно. Какво да отговоря аз тогава? Чии интереси финансира този кредит и имат ли основания съмненията на Бърт, че стига отново до вашия бивш колега, господин Певски? Имат основания и аз преди малко ви казах, че ние не сме съгласни Българска банка за развитие да раздава подобен тип кредити, които не допринасят с нищо за икономиката на България. Вие чули ли сте Гръцката банка за развитие да е дала кредит на българска компания, която да е изградила инвестиция на наша територия? Аз не съм. Ако има такава, нека ме поправят, ще се извиня публично, но не съм чувал. Господин Тончев, ще подкрепите ли искането на Продължаване промяната Демократична България да бъдат изслушани службите за 5 еврото? Задължително трябва да бъдат изслушани службите за 5 еврото, защото данните, които се изнасят, са много притеснителни. Ние видяхме за прокурорски преписки, СРС-та. Изключителна информация по КТБ. Изключителна информация по КТБ. Точно така, госпожо Цанцарова. Така че мисля, че българското общество трябва да научи отговорите на тези въпроси. Как ще ги научи българското общество? Какво ще направите вие в парламента? Това, което ви казах преди малко, е, че нямаме против заплатите да се увеличават на тези сектори, но те трябва да работят. Искаме да разберем и те да се сезират и да започнат да работят. Така че ние... Но как ще ги накарате въпроса? Защото добрите намерения, ето вие казвате, нали, ние сме гарант, обаче къде е гаранцията? Гаранцията трябва да я дадат всички политически партии. Само ние няма как да бъдем гарант на парламент от 240 народни представители. Смятате ли, че някой го търси този човек? Защото се оказа, че хора, бели хакери с малко усилия могат да открият къде, какви устройства ползват. Една младежка организация, която не получава никакво обществено финансиране. Въпросът е нашите служби какво правят? Това е въпросът. Аз за това ви казах, че бюджета трябва да върви през структурни реформи, не само да се раздават пари на калпак. Кога изтича кредита ви на доверие? Нека да направим бюджета на държавата, да видим, защото няма какво да се лъжим. Това е основополагащо за бъдещето на този кабинет. Ако ние не успеем, бюджета е тема номер 1 на държавата, ако ние не успеем да създадем подходяща бюджетна рамка, то е очевидно, че трудно ще вървим след това напред. Благодарим ви за този разговор. Интересни неща научихме за вътрешно-коалиционния ви живот, като че не всичко обещано е дадено. След малко разказ и включване от Сърбия, където 3 месеца не спират студентските протести. Как реагира властта, ще разберем от пряко включване от Стефан Борисов.